Здравейте, драги приятели и скъпи артисти! Днес съм ви донесъл един продукт, който вярвам, че ще бъде интересен най-вече на хората, които работят с дърво, пластмаса или кожа и правят някакви самоделни, интересни, ръчно изработени продукти, които примерно продават после или просто им е хобби. Това, което съм ви донесъл днес и ще разпечатаме заедно, защото не е отворено, е един поялник пирограф. Пирограф, това са две думи. Пиро, огън и граф, рисува. Да, граф, рисуване. Интересното при този поялник пирограф е, че идва с 26 различни накрайника, които създават много, много опции за видове, пирографиране да се казва, да рисуваш по нещо с горещина. Даже мисля, че е добре да го тестваме. Нека първо видим. Приложение за хоби и занятия, малки електрически части, за домашни електрически приложения, кондензатори и други. Как се запоява? Почистете повърхността, загрейте частта с появника, допрете. Така. Работи и като нормален поялник. Да, това пропуснах да го кажа. Главната му цел е... Тук не пише нищо особено смислено. Главната му цел е пирографията, но работи и като нормален поялник. След това ще покажа как. И това е най-готиното нещо, че можете да си имате поялник, можете да си имате и нещо, с което да правите изкуство. Разбира се, хората заинтересовани от това ще бъдат най-вече хора, които по някакъв начин го използват. Ето това е, около 1,20 м е кабелът. Няма да го включвам сега, защото ще загрее, но искам да ви покажа някак си всички приставки. Сега ще ги отворя. Имам един куп интересни формички, с които можем да пирографираме нещо, но също така си имаме и стандартна глава като за поялник. С резба работи, така че просто го вкарваме тук, завиваме и ето това е един нормален поялник. Ако правите изкуство с нормален поялник, ето това е. Ако искате нормален поялник, ето това е. Всички останали 25 части са за някакъв вид гравиране или обработка на дърво. И това е, което искам да тестваме днес. Аз никога не съм правил нещо подобно, но пък никога не е късно. Донесъл съм едно парче, реално ламинат, но това е най-близкото дърво, което мога да намеря тук. А прощавайте. Току-що видях друго парче дърво, не се смейте, дъска за хляб. Ето я къде е. Така че имаме върху какво да експериментираме и какво да драскаме. Първо трябва да изберем обаче главата, защото предполагам, дори съм почти сигурен, че след като се нагрее, би било невъзможно да я хвана с ръце и да я сменя. Така че ще избера нещо, каквото и да е то. Ето това ми се струва интересно, има много странна форма. Завивам го с резбата като болт. Слагам го върху дъската за рязане и го включвам. А през това време ви разказвам още малко. Има на практика три позиции, 0, 1 и 2. На 0 е изключен, нали, логично е. На 1 светва червената лампичка, което означава, че загрява и консумира 10 вата. При 2 консумира 30 вата. Така че можете да прецените каква точно мощност ви трябва и по този начин да си го настроите така, че да ви върши работа. Трябва да изчакаме мъничко да загрее и тогава започваме с експериментите. Докато чаках да загрее, всъщност ми хрумна едно много интересно нещо. Ето тук поставих още една камера, с която мога да ви покажа всъщност това, което е дървото, самата дъска. И така да видите, докато аз се опитвам да правя някакво изкуство. Разбира се, че няма да успея да направя изкуство, но поне ще видите как ще изгоре едно парче дърво. Добре, ще се опитам да е красиво. Поялника все още не е загрял, но аз мисля, че можем да направим един тест, така да видим какво ще стане. Все още свети червената лампичка, което означава, че все още загрява, или поне аз така го разбирам. Написах 1.4 и замириса малко на дърво. Интересното при тази глава е, че има много готини, много готина шарка, така че дайте да пробваме нещо друго.
Добре, нещо направих. Честно ви казвам, нямам представа какво правя. Със сигурност хора като вас сигурно разбират нещо повече от мен и ми се смеят, но това е което аз мога. Това стана интересно. Май ще имам ново хоби. Значи, колкото по-бавничко го движа, естествено повече изгаря и го прави по-тъмно, по-черно, по-дълбоко като изгаряне и е много интересно. Готиното е, че прави релеф. Сигурно си казвате, естествено, че прави релеф. Да, аз като не знам. Така, мисля, че това е достатъчно, имайки предвид, че все пак тук имаме система за пожарна безопасност. Така че спирам с демението, с огъня и така нататък. Исках просто да ви покажа, че работи и как работи. Със сигурност, ако гледате това видео, имате представа, не ми се смейте. Не знам какво правя, но има супер интересни приставки с най-различни форми, които със сигурност могат да създават много интересни неща, като печати, отпечатъци, какво ли не, аз тук виждам всякакви, просто всякакви, супер интересно е. Както вече казах и в самото начало, може да се използва и като стандартен паялник, а има и скалпел между другото, само че е залепен стиксо, за да не пропадне на някъде, но да, има и скалпел, който се вкарва ето тук и предполагам, че като се нагрее може още по-интересно да изрязва или дори да се прави като скулптура от дърво. Така съм виждал, така си го обяснявам. Може и да греша, не знам. И последно нещо, което аз пропуснах, естествено да ви кажа. Ето тази ламаринка, като я огънете така наобратно, всъщност става като стойка и можете да си слагате паялника, а не като мен да го оставите върху масата. Но кой да сети за това, чак сега накрая го видях. Това са приставките, тук е скалпелчето. Вече вие знаете по-добре от мен какво да правите и за какво служи това нещо. Така че, важното нещо, което трябва да знаете, 10 и 30 вата мощност има. Тези две мощности поддържа, така че нали, вие си знаете това дали ви е достатъчно или не, аз мисля, че е предостатъчно 30 вата паялник. Виждате какво може да прави, още повече неща може да прави, си да знаете как. И това е, в същото време имате и нормален паялник. Надявам се да ви е харесало видеото и всъщност да съм могъл с тази демонстрация всъщност да ви покажа нещо, което ви е интересувало, тъй като все пак аз не разбирам от всичко и няма как да знам кое е най-важно с един пирографски паялник, но според предназначенията, които чета в сайта и описанията, предполагам, че това трябва да прави. Ако имате някакви въпроси, задайте ги в коментари под видеото, ще се опитам да ви отговоря. И ако ви харесва този паялник, просто можете да си го поръчате от нашия сайт forsales.bg. За да го направите, просто отворете описанието под това видео и кликнете върху линка, който съм ви оставил там. Също така, ако сте нови в канала, ви подканвам да се абонирате, кликвайки върху червеното лого на forsales.bg и след това върху камбанката, за да получите известие, когато ние качим следващото видео с следващата джаджа, която искаме да ви покажем. Окей? Аз съм Илиан Маринов от 4Sales и до нови срещи!